И сега на пряката телефонна линия евродепутатът от ЕНП ГЕРБ Емил Радев. Добро утро, господин Радев. Добро утро. Антонио Таяни вече ясно, официално, твърдо, категорично оттегли точката за пакета мобилност от дневния ред на заседанието на Европарламента. Пак отива в транспортна комисия. Господин Радев обаче, до кога така с тази сага? До 1 април ли? Какво точно става сега? До кога? Какви гласувания? Обяснете ни, моля. Вчера успяхме да спечелим една битка с свалянето на пакета мобилност от дневния ред за гласуване на тази пленарна сесия. Това беше втория опит, който направихме. В началото на седмицата се гласува предложението ни, което вкарахме с повече от 38 депутата за сваляне на пакета мобилност от дневния ред. За съжаление, тогава загубихме гласуването с 2 гласа. Знаете, за съжаление, и 3 български евродепутата не присъстваха на това гласуване. Иначе щеше да се реши много по-лесно сагата с пакета мобилност. Но след драматична вечер, след наше писмо, което отново написахме до председателя на Европарламента, господин Таяни, че има 1224 нови предложения, които не са преведени в срок, че не може да се гласува по трите доклада в пакета мобилност, след като 2 от тях са отхвърлени и от комисия, и от пленарна зала. След опитите да се съберат всичките тези предложения в няколко пакета, за да се гласуват по-лесно, което е също абсолютно погазване на правилника на парламента, все пак късно вечерта успя господин Таяни да свали пакета мобилност от гласуване и вчера обяви, че го връща в ресорната транспортна комисия, където трябва да бъдат гласувани новите 1224 предложения и още на следващата парламентарна сесия, която ще е в Брюксел следващата седмица, на първи и на втори да се вкара отново в дневния ред. Тоест, на 1 април пакетът отново влиза за разглеждане в Европейският парламент. Обаче, след цялата тази ситуация, да тълкуваме ли, че се увеличават шансовете да спечелим окончателно? Или е твърде рано пак да говорим? За мен е твърде рано да говорим. Нека да видим какво ще стане, ще успее ли транспортна комисия да изгласува в рамките на 2 дни в началото на седмицата всичките тези предложения. Да видим колко от тях ще влязат за гласуване в пленарна зала. Има пълна мобилизация отново на колегите, които подкрепяме отпадането на пакета мобилност, но ситуацията все още е много напрегната с този пакет. Вярно, спечелихме още една седмица, но от тук до края на действието на този парламент имаме още 2 пленарни сесии, на които може да се гласува пакета мобилност. Искам да кажа, че даже и да се гласува на първо четене оттам нататък, няма време за да се проведе така наречената процедура за триалози между Европейския парламент, Европейската комисия и съвета и отново да се върне да се гласува на второ четене, така че да влезе окончателно този законодателен пакет в сила. Но все пак ние гледаме да отпадне и да не се гледа и на първо четене, защото не е редно този парламент в последните си дни да гледа този лобистки пакет и то по начин, по който се погазиха много правила. До сега е нямало такъв случай законодателно предложение, отхвърлено 2 пъти, да влиза отново без да има компромис в пленарна зала за трето гласуване. Господин Радев, казахте ни току-що, че така или иначе този пакет няма да се задейства в рамките на този Европарламент. Така ли да разбирам? За мен няма как даже и да мине в следващата или последната сесия на парламента, която приключва на 18 април.
няма как да приключи цялата процедура с триалозите, за да може да се върне отново за още едно гласуване на второ четене и окончателно в Европарламента. Но все пак ние не трябва да допускаме да има и първо четене, защото, пак казах, оттам нататък новия Европарламент, ако мине на първо четене, ще преценява дали ще продължи напред със второ четене или ще върне отново пакета за разглеждане в комисии. Ние искаме този пакет да почне, ако въобще почва, от съвсем от начало в рамките на новия Европарламент, който ще се излъчи на изборите на 26 май. Добре, още нещо да ви попитам. В крайна сметка, вие, българските евродепутати, разбрахте ли се, постигнахте ли съгласие, в крайна сметка, по какъв начин, кога и как да ни информирате, защото знаете каква ситуация се получи в последният момент. До нас достигна информация, че едва ли не отпада точката. После пък други ваши колеги казаха, чакайте, не бързайте, и се заформи пак една лека каша, като с съгласуването преди това. За съжаление, оговорката беше след като това стане факт, отпадането, след като председателят Яни обяви пленарна зала отпадането на точката и видим, че това е вече факт, тогава да разгласяваме, за да не могат нашите противници да се мобилизират. Виждаме, че има огромен натиск и към президента Таяни. И тук искам да кажа огромната роля, която и премиера Борисов има за отпадането на пакета мобилност. Миналата седмица в Брюксел той проведе среща специално с председателя на Европарламента по отношение на пакета мобилност 1 за отпадането му. Оттам нататък написа и писмо до лидерите на още няколко държави, които подкрепят отпадането на пакета, до лидерите на ЕНП, до премиерите. И искам да кажа, че тук има пълна координация между евродепутатите и от ГЕРБ ЕНП, от правителството, премиера Борисов, и виждаме, че когато се обединим и цялата българска делегация с някои дребни изключения, защото видяхте, че колегата Бареков се обяви за този пакет, въпреки че това е пълно така предаване на националната кауза, с която вече 2 години се борим за отпадането на пакета мобилност, защото... Да, все пак изпратихме все пак сигнал, че текстовете може и да са полезни в крайна сметка за някои от водачите, да. Добре, господин Радев, благодаря ви за времето, което ни отделихте, че ни разяснихте ситуацията към момента. Пряка телефонна връзка с евродепутата от ГЕРБ ЕНП Емил Радев. Господин Радев току-що спомена и премиера Борисов. Да го споменем и ние само след още няколко минути в 8:30 на срещата, която е предвидена с медиите, ГЕРБ и СДС, за да разберем имената, които ще пуснат за съревнование в евровота от СДС. Премиерът Борисов също ще говори за тежките решения от последните дни в ГЕРБ. Така че не пропускайте новините ни само след 5 минути. Ще продължим и ще се видим с вас след малко.